Днес съм решила да снимам видео. Не знам какво. Дали ще е гейминг или там каквото и да е. Да, гейминг ще е. Не знам защо. Не знам какво говоря, както и да е. И просто ще си избираме игра. Така, искам само да отбележа, че не съм качвала от доста време и затова реших да направя видео. И ще играем ето тази игра. Да, вече ще я избрах. Сега ще си въобразяваме. Ще си преобличаме героите. Да, мисля, че така е окей. После ще избираме ползи. Добре, нека да сменим прическата. Само да разгледаме какви има. Тази е хубава, но е прекалено детска. Да, тази коса е най-добре. Искам сега да сменим цвета. Искам да има някакси руси кичури. Не. Какво правя? Да, мисля, че така този цвят е окей. Да, това е добре. Абе, какво правя? Просто сега си избирам физиономии, усмивки. Да, така е окей.
Да, само се гледам тук часа. 12:15, окей. Просто се възползвам от ценното ми време. И 2 дена не съм надаскал. Сега какво сме? Неделя. По-скоро 1 ден ми остава още, но нищо. Тук ми е много трудно да си избера, искам някакви гащи. Пак той няма. Окей, тази пола горе-долу се отива. Да, така е окей, само трябва обувките да не сменим цвета. Да, така е перфектно. Но просто ми се отива на очите. Искам да ги направя по-тъмни. Нещо по-тъмно синьо. Или много тъмно зелено. Тези очи си пасват. И мисля, че и косата не се отива цвета ти, да го направя по-тъмно русо. Може би трябва. Да, готови сме. Само да избера някаква поза, по-подходяща. Да, ето това е окей и мисля да изменя устата. Да, така е най-добре. Искам сега да сменя и това нещо. Не бе. Хора, не знам какво натискам в тази игра. И се появи реклама, естествено. Аха, от тук се сменят. Окей. Сега и ще я снимам. Ще направя екранна снимка. Само да махна тези неща. Да, и този фон е по-хубав. Абе. Да, окей сме. Или пък още една да направим.
Ето така е по-добре. Добре, сега нека да почваме. Искам да кажа, че ще има и втора част на това видео. Сега нека да почваме и ето тази. Не, нека да изменим прическата, не. Да, така бива. Косата и ще е такъв цвят. Да, и мисля, че си да ги направя тъмно-лилави. Да, отива се. Мисля, че това ще отиват. Защото ще е като някакъв диджей, нещо такова. Да, тези очила и отиват. Според мен. Окей. За сега тази визия е много хубава, само да махнем тези дрехи. Защото не са от най-прелесните. Буквално, ако чувате някакви шумове, да знаете, че кучето ми е до мен и не се притеснявайте. Просто аз сега го гледам, той е заспало. Ако се събуди, може би ще прави шумове и само ви предупреждавам. Да, ето тези много и отиват. Визията е топ. Мисля, че това ще е най-хубавата или една от най-хубавите. Да, ето този микрофон може да
и го сложим като за украса. И една звезда, но той не сличи, както и да е. И така е супер. Сега нека да отидем да я снимаме някъде. Окей, тази да я махнем и нека да изберем друг фон. Нещо лилаво, нека да разгледаме още. Еми не, няма. Ще я сложим на ето това. Да, така е супер. И да, хора, това беше. Видеото е кратко, защото и след малко си лягам, преспаме се. Това е първа част на видеото. Ще има още 3 части. Това беше от мен. Също така и лека нощ от мен. И след малко ще ви покажа и снимки. Да, това е. Чао!